И просто екип, че аз съм като не искаш царя малко. Една игричка, при малко се стигнах и малко я посъл тук да оправим стойката. Забравял съм как се стимуля да кажа честно. Така бях по-малък направо, бях много въодушевен сега направо, костания се знам. Ма знам, че се цъкам много яко сега тъйч. Искам 1000 лайка. 1000. И тук ще спомням. Хасуми Гасейки. Кота на Такуми от Мишел Диела. Да, някаква стана Тойота просто. За нормалните хора. Сега. И аз избрах грешния път нищо. Какво правите? Рейсвайте с хората. Светка ти малко с Хикса. Искам с контролер. Сега ще ги рейсим. Пълно бар. Да направо. Не знам какво се случва вече. Аз го минавам, че сме със една и съща кола. Вече го минах. Аре бе. Малко трябва да се съсредоточим. Даваме газ, минаваме го, пълна ботка, както виждате. Easy mode, бих казал. Не е толкова трудна тази игра. Ако не сте нупка, разбира се. О май гол, а това... Еха! Каква игра само? Аз смазах новотос. Ще се върна в гараж и пак се пусна. Значи, пасяк на кола имам. О, wait. Значи тук има някакви скилчета. Never mind. Пъркове. Пъркасец. Така мога да се апгрейдваме. What is this? New wallet. Скоро няма да стигна тези цифри, така че ще си гледам да взема нещо друго. Тук мога да отключим коли. SPGH, Chris Byte, да отключим някоя количка. Също играта е Early Access, така че сигурно ще има много повече контент. Ама разпреда япвам и да взема нещо, арето взема. Ще се връщаме малко. Да тюним нещо. Гуми. Не ми трябват. Както Макуин направи, искам да видя settings. Малко да я дигна, защото все пак не сме толкова tryhard. Трябва добре. Аре гараж. И отиваме да ги рейсим. Тук има един състезател, който иска да го спукам гумите. И сега просто караме през магистралите на Токио и ето го човека в квадратната кола, Майнкрафт. Искам да даваме газ сега, това е най-важното. Седим зад него, за да взимаме драфт и той ни ще кажа, че ни отпуши, но настигаме, малко се блъсна. Втора, един прекъсвач, даваме газ. Той прави резки движения, това нас не ни бърка, искаме да победим. Почвам да го настигам, пащам драфта, слипстрим и го задминахме. Да. И направихме един бърз 3.6. Така, няма как да загубя. Това е невъзможно. Когато просто е твърде бърза. Ето го, виждаме го. Следващият съревновател. Цъкаме Хикс. Той е в ново Subaru. Ние сме в кола, която е създадена преди 40-50 години. Както виждате, новото Subaru няма шанс срещу нас. Минахме го, той направо не разбра какво стана. Явно отпаднаха гащите. И той ни взе отвътре. Не. Трябва да се фокусираме. Пак го настигам. По-надолу ще сме и му събирам слипстрима, така че с предимство. Малко спирачки. Взех този завой. Не знам къде е полицията, но знам, че го пихме. Много добре. Да, има още малко. Колко казах, нищо не казах, ама... Нали. Къде е нашият състезател? Ето го. Идвам за те, братле. Отиваме зад него, пускаме Хикс. Айде, още едно Subaru. Явно много карат Subaru-та. Може би са бащи, не сам. Да, малко... Трябваше да се фокусира малко, за да го задмина този нобар. Ама шаутаутвам Данито и всичките ми фенове. Хапи чапи. Тим лидер. Шит. Той ме чаленджва. Това даже не го очаква. Добре, явно тим лидера иска да състезаваме, понеже му скъсах с отборите си от... Няма да продължа това игърче, защото е доста вулгарно. Той е точно зад задницата ми, ами ще бъде трудно да го късна там. И той направо се отказа явно, какво стана. И направо го смазах към боя. Право. И направо автоматично ми върна в гараж, явно това е. What? Return of the Bastards?
Както виждате, бил съм всички, направих 200 бона, сега ще се почерпим, ще грейднем нашата кола, черния рицар, но си купя на обичайните. Обаче аз ще отчея за най-бейсик T30 и освен сложа някой як body kit. Искам да видя как ще... Так, едно... Change on hold. Мелки. Front side rate. Цак. Ще направим същото отзад. И сега ще гръмнем 400 000 живи. О, майко. И така, конфърм. Сякаш че нищо не е станало и всичко е купено. Аре да направим още няколко рейса и това ще търки ли са? Искам да се състезавам, искам да ги бия вече. Добре, да правим новия автомобил. Просто перфектно, но мишката ми не се вижда на екрана, защото в момента ме мрази. И ето го следващия състезател, Rolling Guy, но направо го издуха, защото е просто може да е лепка вече, че това е сигурно те да. А не да много се чувам добре, защото ще краша това. Cutting up in traffic, spans, или както се казва ония удия. Вашия гол сигурно няма да видите 6000 оборота при живота си, но това няма значение. Вече мисля, че съм се състезавал също двама от Challengers, но ще видим колко са добри, не е много. Това е още един easy race. Оу, знаех се. Тим лидера на отбор Challenger, кара Сузуки Sweet, но да не се разсеяме, трябва да даваме газ. С силата на слипстримингът ще го стухам. I need a thing called Roulette Guy. Има ли бонуси? Geniuses are drawn to each other, you know. Аре бе, че зрителите се оттикчиха от narration, този прекрасен лор. Оу. Епизод Rise of the New Generation. Ехе, едно бързо се сменя. Да, мисля, че това ще е на този клип. Надявам се да ви е харесал, не очаквайте още. Не очаквайте, пак ще го кажа. И да, благодаря, че гледахте. Аз бях МКТ, МОБГ, Киомо, Аяка БГ и до скоро!